Сега от другата страна и добавяме ето тук. През това време аз тези макарони ще ги наричам. През това време аз тези макарони завря. Но трябва яко балонче да прави, така че да. Докато чакам да заври водата, аз ще ходя да взема лютеница. Лютеница с макарони, ако не сте яли, и сирене. Направо, не знам, това е мега вкусно, бе, хора. Това е мега вкусно. Нека вървим. Така. Ще се включа, когато съм я взела, защото отдолу баба и дядо спят, за да не им говоря много за нищо, така че да. Това е. Баба се буди. Искам да... Така. Вземаме лютеничка, опа, ето. И така, бе, горичка. Мога ли да го бъде? Трябва още... Аз не знам как ще го отворя този програм. Вие се чудите какво имаме за пиене в този ходилник. Ето тук се показва според вас какво е. От първ поглед, ето го сиренцето. По-ще вникам, той. Именно според вас се бира, ама не е бира, той изглежда далече, че се едно бира. Готови ли сте? Готово имам още цяла касета с такива кенчета. Включила съм 3. Първо, обаче го оставам в хладилника, за да се... Да стане студено. Ние ще имаме води с лед. Даже това е супер. Да, много забавно. Имаме лед и водата имаме. Чакай, лед. 3 пакета и половина лед. Тук и с студена вода. Между другото тук се порязах, не знам, не видях какво е. Просто не съм устила или не знам. Може да е вълица, не знам какво е. Защото аз като ядох вчера, не, преди няколко часа, аз пък вчера ще говоря. Докато ядох, как се викаше? Една единица, блъскам, катапна и нещо направих с белицата. Не знам какво направих, не съм усетила. Затова сега ще се опитам. Хора, това не е като лютеница, не ми прилича. Дали е развалено, дали трябва да се... Така, например, чакай. Охо! Това почва да завие, но още трябва да издържа. Не знам, че да питам баба дали това е лютеничка. За детенце е то, обаче ме е страх от това, защото е завряло. Сега спирам видеото и се включвам след мъничко. Хайде! Окей, хора, това не е било лютеница, това е било чушки с не знам какво. Водата мега е завряла. Дайте само, какво става? Завряла е. Това не е било лютеница, това вече си е лютеница. Оставам го настрани. Сега поемам работа. Ще вземам. Сега. Ще взема вилица, аз пък вилица, лъжица по-добре. Това го и. Това. Стоп. Мисля, че малкичко прекалих с оставяне. Добре, яко. Хора, ще стане жега. Това ще, не знам дали много ще ме чувате, ще пусна в обратно.
Сега не знам, говоря близо до микрофона, не знам дали ще ме чувате. Сега ще сложа макароните или какво ли е. Пак как не иска толкова вода, направо горяща. Чакайте, още малко трябва. Дали прекали? Сега чакаме да се заври отново и трябва да пие водата повече. Ако нямаме го, защото ако го направя така, ще изригне, нарушава се. Ето сега почва се. Но малко ще го задуша. Пианата има. Добре. Има пиана. Напрямо. Сега ще го разбъркам малкичко. Горе дали суших много малко олиото залепва. Така. Това не е чакаме да се появи. Първо. Поне днеска да ям малко. Днеска съм яла една ладеничка, която е пържена и нищо. Мисля, че трябваше камерата да е обърната, за да снима по-далеч и по-хубаво. Не е толкова стана, това е нищо. За другия път ще добавим така по-хубави макарони, може и спагети. Имам видео как правя комбинация, може би 2 пъти или един, как правя комбинация. Не знам дали ме чувате. Как правя комбинация спагети и макарони, по-различни макарони от тези. Те са каупан. Сега сега трябва много първо трябва да измием бокала. После имаме една кърпичка и с нея пушим буркан. Може също да си намажа една филия. Млади хора, много време, може би една година-две, не съм яла филия на лутеница. От много време не съм яла, така че може би има на 2 години. What the hell? What the hell? Паза клещи. Взяваме една и сега се пробвам. Не става. Нещо.
майстор на гипс картони. Да, лютеница. Сега отворих го вече. Тази си е чиста, ама ще да изпълна. Всичко е уред, само остава да завия. Да са готови да има вид. Ето ви. Чай само. Сега мисля, че мисля е време да има на капачето и да ги оставя така да варят. Да се варят така. Водата е затъмнела. Сложа ледена вода. Ето, хора, ако не знам дали ме чувате, тази чаша ми е от госпожата, която се пенсионира и в нея ще си пия сега. Винаги, когато я погледна тази чаша и в нещо не мога да бъда, сещам за нея. Тя каза така, когато пием от тази чаша да се сещаме за нея. Тя ми беше от първи до трети клас до сега. Сега ще само четвърти и така. Сега спирам чак. Браво! Сега и това. Да измеря температурата колко е. Около 100 и нещо. Около 140 нещо. Не бе, май тапсика, не знам колко е. Взимаме чашката. Сега ще е на добро. Такова ще го натъкона, защото вътре има нет. Сложим останалия лед, който е останал при капачката. Сега лева. Леем още малко вода. Взимаме ето толкова лед и тлъскова лед. Опа, ще пана тук тези буркани и направя всичко с тако. Между другото, аз трябва да разбъркам нещо. Гледам, че може би са попили вода. Мисля, че тенджерето е твърде малко и трябваше да се напълни. Нещо и така става. Сега почваме да гледаме. В нещо време искам всичко да пия с лед, особено много ледена вода искам да пия, говоря близо до микрофона. И така. Друг, покапах се.
свърхне. Да отворя, мисля, прозореца. Отворя така, защото има хлеб. Макче е излегано вънка поне 30 нещо, 37 градуса. Може да е повече. Залагам средно 35. Еми хора, ще се включа, когато горе-долу вече са повече готови, ще ви опитам, ще изчакам още 5 минути, ще изчакам тук и така. Също с малко, трябва да изготвя тази вода и така. Чао за малко. Искам да се абонирате за канала, защото 20 абонати или 19 абонати или 20 много малко, поне 50. Така че да. И така 5 минути по-късно. Не съм изпил още, водата ми изпише. Те са попили водата и време е да ги опитам. Страх ме за да не се изгоня. Вътре е станало 31 градуса към нас. Ама аз мисля, че не е. Чиз! Агро. Според мен. Аз искам да съм мега сготвени и добре. На живо изглеждаш много по-яко, така че там нещо. Тази вода ще ми замрази мозъка. Аз мисля да ги ям без сирене или с сирене. Не знам, си играя ончебонче. Тук е без сирене, тук е с сирене. Бонче, щупено пиронче и вънщулка, токи селотулка, има една букулка, да ядеш полулка, майка ти се кара, за една цигара, както ти се жени, за пресето но и. Значи ще ги ям със сирене. Ще ги ям със сирене, тук не мога да видите. Принцип на мене ми харесват повече без сирене, ама ще ям с сирене. Нека правя влог. Хора, те са погълнали толкова много вода, че никъде не виждам вода. Чак много надолу. Само искам да видя. Нещо тук. Съм прекалила нито със султана, нито с олиото. Те са толкова. Случваме го. Поместим на другото. Така. И така. Сега ще изчакаме малко. Нека това още малко да работи, даже го включвам на 3, защото 31 градуса вентилатор работи. Ще го взема по-наблизко с мен. Изчакайте ме тук.
Да, също не е така. Това го служих на две, за да дух толкова силно, ако има вентилатор. Сега ще спим водата и ще чакам малко и така. Но и другото въобще не съм гладна, защото сега съм налик с вода и... Аз пия по... Днес това ми е третата чаша, която пия ледена вода и ме наяжда. Не знам. И така, хора, искам да се абонирате за канала. Ако трябва, и аз ще да го следвам. Така че, да. Остана леда, то да се разтопи горе-долу. Така е. Вие ме чакате тук. Аз ще извада шибаните ще извада хубавите макарони. Добре, мисля това да го изключа вече. Гордо ме гледате. Не знам дали ме чувахте, ако не сте ме чули, живи и здрави. Но мога сега да правя ново видео и така. Златисти са станали, да хора, златисти. Вие знаете ли какво е златисто? Вижте. Може да не изглежда толкова златисто на камерата, обаче, защото тази шиба на камера снима много камно. И така. Сега взимаме една купа, слагаме го на няма топо, даже той е леко топо, той е мега топо. То, нали, първо сижи тук, защото обаче нещо замериш са, не се го е изгоряло и така нататък. После го манах тук и го сложих тук, ако помните. Сега леко ги разбърквам, защото съм мега горещи. Това мисля, че са макарони, така че... Така. Сложа да ям колкото за сега и пък другото за утре. Може и мамата да хапнат, ако иска. С масълце или лютенички си. Тема супер бавно, така че... Първ момент съм на топло студено отзад, то вентилатор и тук топло от това. Много е странно, чак изтръпвам. Слагам 3 часа. Аз гледам за да не излия, така че... Взайте чисто. Аз мисля, че... Айде още 2. Опа! Ама да не паза чисто. Я сега ще изгори ръката. Топ! Умна идея. Тая вилица ще си... Аз пък вилица. Лъжица ще си ям. Чакайте ме тук. Това също мога да го изключа. Ето го. Сложих толкова колкото да ям. Сега трябва да дойде лютеницата и сиренето. Ето
лютиничка, само за не. Сега хора взимам голяма чаша за кола. Изплаквам чашата. И сега първо ще смешим, после ще си налием. Само да докарам сирене. Сега ще ми викате, що мачкам с ръце. Първо на първо измийте ми с ръцете, второ на второ. Така се прави. По-хубаво да е. По-хубаво да е. Разбирате ли сега? Що вилица? Пък вилица. Какво ми става с тази вилица днеска, бе? Лъжи са. Вилица на нищо. Това е от това. Обаче мисля... Това е най-хубавото ядено до сега, дето съм правила. По-хубавото спагети с макарони. Аз съм първият човек, който го прави това. Остава с кускус, ама не обичам много с кускус. Особено ако е пържен с кускуса, направо умирам. Може да изглежда ужасно, но е твърде вкусно. Слагам твърде много лютеница, за да има вкус, защото това е мега безвкусно, нищо, че има сол, ама... Сори, бро. Водата си има сол, де. Добре, мисля, че съм следила точно. Това е за първи път толкова храна да продукти да ги сложа толкова, за да не прекалявам. Я да опитам? Ще опитам. По-вкусно не съм яла. Яла съм сама. Взимаме. Сега ви казах за не хейтите, ама... Той без слава хора не ми гледа, видя кача. Но да ви говоря. Взимаме, чистиме се, досагим их. И мачкаме. Оп, раси, Петко, раси, Ками. О, раси, Петко, раси, Ками. Така, взимам още едно. Чакай, че много... Още малко част взимам по-малко. Бата Сандев ми излева тук. Видео ли е качил? Какво? То днеска е петък, бе. Сега първо, преди да взема за да направя всичко мазало, защото рецепт смисъл, ще отида да ги измия. Вие ме чакате тук и не бягайте. Да видите крайния резултат. Мисля да сложа още малко. И после още малкичко лютеничка. Днеска за два продукта мисля, че е много малко прекалявам. Прибираме сиренето. Взимаме сме за да не скучавате. Опеленка. Огън строй. И след малко ще взема и колата. Още не съм готова.
Красивото нещо. Сега взимам само едно. Мале, прекалих с сиренето, аз само като питах самото сирене. Много солено нещо. И е така мажа и мисля, че стана супер. Което с малко се връщам, защото някой випка дали е за нас, не знам с малко се връщам. Не е било за нас, така че да. Затворих прозореца. Сега трябва най-важно да бъркам. Без да излея бавно. Има времето, но ще е по-дълго видеото. Сега представете си, някой си пуска видео. Днеска, че ютубър сигурно няма да каже. Нищо, че е петък днеска. Сега, че ютубъри сега да качат видео. Дай да намеря някакъв друг ютубърка или ютубър да гледам, така че да. И брат, намираш на мене и ми гледаш и видят, викаме това видео ще гледам, много кратко, докато ядеш, много кратко, и падаш на това как ям. Пепко, ками, Пепко, ками. Така. Също Малей, прилича на... аз да не кажем, защото нищо не прилича, обаче е мега вкусно да ми завиждате. Много ми е гадно, много. Сега оставам единица в хладилника. Елата сме, за да ми е скучно. Но първи път да правя толкова дълго видео, бе. 2 минути, почти. Дали половин час правя това? Сега трябва първо да избърша, после ще сложа количката. Има, обаче няма да снимам до дек не го вземам, защото брат, аз трябва да намокра кърпата, се връщам. Гълбата трябва да намокра, аз съм ще ми е много бъркав ден. Хора, вчера станах в 11 часа, сутринта 11, даже обед вече, може би. А пък днеска ставам в 8 сутринта, представете. Защото очевидно мама и тата като отиват за работа и те ме будят. Хора, само да имаше къскавалче малей как се разкупи. Мисля да сложа мисла и аз почвам да го въркатя. Ядом съм, защото тя казват мисла и накрая аз казвам мисла. Мисля да сложа една от тенджерото, когато не е вкусена. Чакайте ме, този път няма да го взема. Мисля, че трябва още... Или... Добре. Или не. Добре. И крайният резултат е това. Вау! Сега пускаме. Пускаме. Какво ми става, бе? Не мога да говоря. Сега си наливам крайното вече Кока-кола. Сега първо ще взема лед. Взимам лед. Слагаме така. Обаче може да имам ногти, ама нещо не мога да отворя за това.
Имате си тайна отворачка и това е зъбите, само внимавайте, за да не си ги чупите. Сега. Нищо, че малко ще докома. Чакаме пианата. Айде, братина, здраве! Пишете в коментарите дали си пинах или не си. Братце, няма да стигне, бе, брато, то е по-голямо от него. Направо ще го изтъпкам. Не, няма нищо по-хубаво, то с хубав обяд или закуска. Сега, декато малко излит, ще взема като да излит. Ще насоча вентилатора към мен малко да върти. Строите ли се и накрая вие е хубаво, това ще ви кажа. Декато аз вече пробвах. Чай ми трябва ми сламка, аз съм бебе. На мен е по-лесно да кътам повече с сламка, така че... прекрасен селски обяд. Сега взимаме една хапка, чакай от белите. Не знам дали взех, ама трябва да има едно. Те са отцветили вече, така че... 3, 2, нищо, че ги пробвах, ама 3, 2, 1. От 1 до 10, 9,5, защото сложих много сирене и много солено стана. Почнах да кашлям, това не е добре. Това съм го пробвал сега. Това. Брат, имам хладилника и в 1 часа това в 2 без 20 имам и отварям си колата. Взех си кола, за да си пия и към 2 без 20 отварям с зъби, защото не мога да отворя. Добре, то ли да се разтопи, така че да. Топ, това е 10 от 10. И това. И така хора, това беше от мен. Надявам се да ви е харесало това видео. Ако ви е харесало, лъкнете нагоре. Искам да направим 50 абонати. Моля ви се, още 31 или 30 или 29 или 31 абонати ми трябват. И така, че много благодаря, че гледахте това видео от края. И ви, моля ви да направим 50 абонати и така нататък. Надявам се да гледате още видеа, не мога да кажем всяка седмица, защото не знам какви идеи делам. Хващам в момента си правя поредица. Закуска с мен на обяд. И така нататък. Това беше мен. Чао!